Търся доктора. Вие болен ли сте? Вие ли сте доктора? Отворете си широко устата. Нищо ми няма на устата. Да видим. И хемероиди нямам. Тогава се Да ви прегледам. Я сега ти, сестра ми, кажи, как се казваш? Мис Цицилия. Като града в Италия, с Ц. С Ц. Да. Не знае къде е този град в Италия, но това, което виждам пред себе си, струва повече от цяла Италия. Сега искам да ми кажеш, кой е нашият следващ пациент? Мистер Корнхейстър. Корнхейстър или Корншейстър? Майче Корнхейстър. Не. За да бъда сигурен, искам да провериш в книгата. Да, докторе. Какво правите сега? Преглеждам ми сърцето. А няма ли да ме преслушате за слушалки? Дишите, не дишайте. Дишайте, не дишайте. Вероятно, сърцето ви бие. Дишайте. Обаче знаете ли какво открих? Какво? Имате сериозен проблем. Много ви е мръсен потника. Това не ме интересува. Искам да знам дали съм здрав. Здрав сте, но ако не си смените потника, положението ще се влоши. Нея, помниш ли колко пъти сме играли този скетч? Ти винаги си разсмивал хората. Дори веднъж ти самия се разсмя. Правиш ли, ти си много добър актьор. Докато човек си трудно поносим.